да видим рубриката на Елизабет Методиева «Вив детектив». Коя ли е поредната звезда попаднала в нея? Вижте сами. Последните дни гръмна мълвата, че поп-изпълнителката Маги Джанаварова е сключила таен брак. Има ли наистина сватба? Кой е щастливецът и защо скри личният празник от медиите? Лично аз ще намеря Маги и ще я разпитам. Истина или лъжа са твърденията в медиите? Откриваме Маги Джанаварова в мола. И както подобава на всяка млада, пък и известна жена, певицата не е сама, а компания й прави приятелката й от Music Idol Нора. Скоро осъзнаваме, че това е съвсем целенасочено посещение в търговския център и по-скоро в една от оптиките. И тъй като и двете са твърде симпатични, пък и словохотливи, разговорът с консултантките за чтанда е дълъг, направо напоителен. В един момент Нора губи интерес, но търпеливо чака приятелката и да приключи с осведомяването на тема лещи и очила. На финала Маги все пак купува нещо и двете са отново в коридорите на мола. За жалост няма и следа от предполагаемия съпруг на Маги. В друг от магазините и Нора се здобива с покупка. Така всяка от приятелките вече има в ръка по едно малко пликче. Време е да разберем дали това е краят на пазарния ден. Оказва се, че да. Сега момичетата са на път към подземните етажи, където са паркингите и автомобилите. Именно там ги чака и Бети. Маги, здравей! Те видя. Здравейте! Да кажа, примерно и на мен. Не, и на мен ми е приятно да ви видя. Здравейте от мене! Здравей, Нора! Тебе обаче този път ще оставя да почиваш, тъй като аз имам малко въпроси към Маги. По-скоро честито. Разбрах, че си омъжена вече. О, това е много интересна информация. Да, и аз не знаех. Да, ами и аз не го знаех това, но виж, хората са разбрали, че се омъжвам, примерно. Няма как да не си прочела какво върви от 24 часа вече, че си омъжена за своя приятел с тайна сватба. Да, забелязахме, всъщност моя приятел ме информира, но всъщност това не е вярно и ние адски много си забавляваме на тази информация. Даже му споделих, че ще излизам с Нора и той каза, почерпи я за сватбата, така да ни тръгне по вода. Добре, откъде тръгна всичко това нещо? Може би от надписа отгоре на фото се във Фейсбук? Ами да, принципно това не значи, че моята сватбена дата, ами дейт може да значи и среща. Ние бяхме канени на сватба на приятел на Ивайло, на моя приятел. И оттам се появи всъщност тази снимка, която преди това също бях качила, че днес е сватбен ден, че ще ходим на сватба и след това качих тази снимка, но не смятам, че дори роклята ми не е подходяща като за сватбена рокля. Не знам защо така си помислили хората. Абсолютно, ми хората решиха, че просто си решила да заложиш на нещо по-стилно и по-семпло за сватбения си ден. Добре, окей, това не е било вашата сватба, а мислите ли за сватба? Все пак, доколкото знам, от доста дълго време сте заедно. Да, от доста време сме заедно наистина, но нито аз, нито той в момента сме на вълна сватба или въобще планове за семейство. По-скоро сме си окей в момента така. Всеки един от нас гради кариера и тези неща са много на заден план. По-скоро си се чувстваме добре така, а пък другото ще си дойде с времето.